Здравейте! Изморени ли сте вече? Супер! По-ентузиазирано не, не бях чула. Между другото, аз съм Ралица и също съм от Варна. Другите лектори някои казаха, че са от Варна, за мен не казаха, така че аз реших сама да си го спомена. И супер, много съм щастлива, че съм тук, точно в родния си град. Аз се смятам за един щастлив човек. Разбира се, не винаги, но вече мога да го кажа с доста по-голяма увереност от преди. И мисля, че намерих краткия път към щастието. Шорткъта или минималния път към щастието. И това ми отне няколко години, което не е точно шорткът. Обаче мисля, че няколко години да намериш нещо, което ще изпитваш цял живот, всъщност не е чак толкова много. Искам да ви питам нещо. Знаете ли какво е паникатака? Супер. Радвам се, че има и много, които не знаят, тъй като обикновено човек разбира, когато получи такава. Паникатака, за тези, които не знаят, е чувство за замаяност, треперене, затруднено дишане, ускорен пулс, сърцебиене, изтръпване на крайниците, тежест в сърцето, гадане и изобщо звучи нещо много страшно. Като нещо много страшно. И наистина е. Преди 3 години имах моята първа паникатака, която беше причинена от така наречения бърнаут. Знаете ли какво е бърнаут? Да. Това е професионално прегряване. Бях прекалил малко с работата и с стреса. Или поне лекарите казваха така. Обаче аз имам друга теория за паникатаките, за бърнаута и за това, защо и се случват всички такива неща в живота. Защото моята първа и всички последващи паникатаки бяха всъщност моя wake-up call. Защото паникатаката, ако трябва да ви го обясня с мои думи, това е чувство. Чувството е сякаш умираш. И в един момент имах чувството по-често, че умирам, колкото че живея. Бърнаута беше просто начина на тялото ми да ми каже спи. И всичко това ми се случи, както ми се случва всяка болест и всяко нещо, което като шоково да ни изведе от комата, в която сме попаднали. Това ми се случи в период, в който не бях щастлива и имах чувството, че тотално съм изгубила пътя към себе си и моята същност. И това, което открих и за което искам да ви разкажа, е този кратък път към щастието. Защото аз открих, че много често ни учат, че щастието да имаш повече. Още, още, още и още. Че трябва постоянно да добавяме. Аз мисля и открих, че щастието е понякога да изваждаме. Затова понякога минус едно е повече от плюс едно. Защото аз мисля, че ние имаме една същност. Ако си представим, жалко, че не мога да използвам кашончетата, но ако си представим, че имаме една същност, аз мисля, че ние над нея почваме да трупаме още, още и още неща. Тази същност, тя е чиста, тя е като на децата, защото и тя е щастлива. Аз вярвам, че ние сме изначално едни щастливи хора. Аз вярвам, че тази същност е като едно дете, което е щастливо, което се радва на всяко нещо в живота си, което има малки и големи мечти, които наистина вярва, че няма невъзможни неща. И на тази чиста същност ние започваме да трупаме обиди, разочарования, трупаме успехи, които обаче не ни правят щастливи, трупаме пари, които обаче отново повече от тях разбираме, че не ни правят щастливи, трупаме връзка, в която не се чувстваме добре, трупаме кариера, която всъщност не е нещото, което обичаме. И съжалявам, че не съм по-висока, за да ви покажа колко грешни неща и колко мръсотия трупаме на тази щастлива и чиста същност. Аз започнах от големите неща и продължих към малките, с които моите приятели постоянно се шегуват, защото повечето хора, като решат да разчистват живота си, започват от гардероба и продължават нататък. Аз, ако това беше моята същност, аз първо реших да започна с най-важните неща в живота си. Започнах с това да сменя работата си, да напусна работата, на която бях 7 години, тази, която споменаха, в която бях постигнала много успехи, но която със сигурност не беше моята мечта. После реших да махна връзката, която не ме правеше щастлива. После реших да сменя жилището си, после прочетох книгата на Мари Кондо и започнах да разчиствам всичко около мен. Да, разчистих най-накрая гардероба си и дома си. По-скоро спрях да се виждам с хората, които ме напрягат и които през всички тези месеци на бърнаута,
когато бях малко out of touch, не се сетиха да ми се обадят и да ме питат как съм. Всички хора, които всъщност злоупотребяват с мен, махнах и тях. И така, когато започнах да махам и махам, аз ти го стави всъщност. И всъщност аз съм доста емоционална, за което спрях да се извинявам вече преди да говоря някъде, обаче поне мога да ви предупредя, защото тази чиста всъщност тя не може да бъде нищо друго. Защото преди не можех да изразявам емоциите си. Сега не мога въобще да ги скрия. Аз открих, че не е вярно, че някой като каже, че е загубил пътя към себе си или че е загубил себе си. Това себе си, то си е там. Обаче са ни учили, че за да сме щастливи трябва само да добавяме. И в един момент толкова много сме добавили, че не може да стигнем до себе си. Но себе си е там и нашето щастие наистина е там. И аз мисля, че това, което трябва да започнем да правим, моя кратък път към щастието, беше просто да започна да изваждам. Или както казвам, да се освободи от всичко излишно. Защото имаме толкова много излишни неща и те ни пречат да бъдем щастливи. Защото представете си, ако няма нещо, което да ви прави нещастни, обикновено сте щастливи. И за да ви кажа колко много добавяме, съм извадила малко цифри, тъй като аз много обичам цифрите и много обичам статистиката. Тя някакси някога ни връща на земята, когато забравим всъщност колко са сериозни нещата. Когато купим нещо ново, когато имаме нова покупка, щастието, което изпитваме от нея е около 9 секунди. 9 секунди, с които си мислим, че като трупаме 9 и 9 и 9 и 9 и 9, най-накрая ще станем щастливи. Обаче това не става. Средно едно 10 годишно дете има 238 крачки. Обаче използва само 12 от тях. Според мен с хората е същото. Имаме много дрехи, но използваме само обикновено ходим с любимите си дрехи. Имаме много неща, но обикновено ползваме ние същи. Тоест, ако от 238 неща ние играем или ползваме 12, защо да не оставим само тези 12 неща? В Америка шопинг моловете са повече от университетите. 93% от тинейджърките споделят, че тяхното любимо занимание е шопинга. Това е много интересно, кое ще ви кажа сега. Жените прекарват средно 9 години от живота си в шопинг. Ако това да добавяме ни правеше щастливи, то тогава трябваше всяка една жена да кипи от щастие. Обаче явно не е така. Ние прекарваме 3680 часа или това са 153 дни в търсене на нещо. В търсене на нашите ключове, на нашия телефон, на хартия, на документ, който сме загубили, на каквото се сетите. Това са 153 дни. Представете си 153 дни прекарани на почивка с любимия ви човек, с семейството си. Представете си, ако извадите малко от живота си, колко много може да спечелите. Всъщност аз съм тук да говоря за минимализма. Обаче не обичам тази дума и след малко ще ви кажа защо. Стив Джобс, това е снимка на Стив Джобс от неговата всекидневна през 1980 и някоя година. В всекидневната на Стив Джобс има една лампа, един стол, който май е под съмнение и една картина на Линкълн, а в неговата спалня има само един матрак. Стив Джобс, всички знаем, че ходил винаги с сини и същи дрехи, с черно поло, сини дънки, бели маратонки. Марк Зукенберг прави същото. Едни от най-великите хора на света са минималисти. Те могат да имат всичко, но избират да живеят с много малко. Защо е така? Аз все си мисля, че това е така, защото те са осъзнали нещо, което ако запомните нещо от всичко, което ви казвам, нека да е то. Аз вярвам, че за да сме велики, не ни е нужно нищо извън нас. За да сме велики, не ни е нужно нищо извън нас. За да сме велики, не ни е нужно нищо извън нас. И сега аз ви казах, че не обичам думата минимализъм. Съжалявам, между другото, за качеството. Някакси не си представях толкова голям да е екрана. Искам да направя един много бърз експеримент.
Ще ви покажа две снимки. Тази е първата. Тази е втората. Искам да ми кажете на коя от двете виждате повече. Ето пак. Кой вижда повече на първата снимка? Добре, и кой вижда повече на втората снимка? Супер, но между другото наистина много се радвам, че видях почти един същ брой ръце, защото винаги, когато си помислим за повече, обикновено си мислим за повече вещи, затова и не обичам думата минимализъм. Защото откакто аз имам по-малко неща или по-малко вещи, аз се чувствам много по-богата. Аз имам много повече свобода, много повече пространство, много повече въздух, много повече идеи, много повече креативност, много повече време за разговори, много повече време за семейството, имам повече от всичко. И според мен в тази стая бих се чувствала спокойна, бих се чувствала, че тази същност не е затрупана от нищо, както може би се е чувствала Стив Джобс в неговата всекидневна. Има нещо обаче, което според мен е един от най-големите парадокси на нашето време и това е изобилието. Мислите ли, че изобилието е нещо хубаво? По-силно? Да. Между другото и да и не, ако е изобилие от нематериални неща, ако е изобилие от щастие, ако е изобилие от моменти с любимите хора, да, то е хубаво нещо. Обаче аз си дам... Да, но какво? Да имаш. Е въпроса. Аз съзнах, че изобилието от неща всъщност прави избора ни супер труден. И че ние сме, може би, най-колебливото поколение, защото сме затрупани от страшно много избори, които трябва да правим всеки ден. И изобилието не прави живота ни по-лесен и не го прави по-хубав. И обикновено ние сме тези, които създаваме изобилие от избори и алтернативи. И мисленето на днешния човек е, ако имам, да кажем, ако имам връзка, дали няма някъде по-добър човек за мен, ако си купя телевизор, дали няма по-хубав телевизор, ако. И това е нещо, което всъщност ни прави нещастни, защото изборите са щастие. Изборите наистина са щастие. Помислете си за нещата, за които сте направили избор в живота си. Помислете си, ако започнем от малките неща, за вашите любими дрехи, които сякаш може постоянно да носите и да не ви омръзват. Или за големите неща. Помислете си за човека, с който искате да прекарате живота си. Помислете си за дома, в който искате да останете до последните си дни. Това е мечтания дом. Помислете си за работата, която може да вършите всеки ден и никога да не ви омръзне. Това са избори. И изборите са щастие. Затова вместо да си създаваме изобилие, може да се пробваме да правим избори. Избори, които ще ни направят щастливи. Когато имах бърнаут, още първия лекар, при когото отидох, ми каза, че това е състояние, което обикновено се случва на хора, които се загърват с прекалено много задачи, които не могат да казват не, които се опитват да свършат всичките техни задачи, задачите на другите, за каквото ги помолиш в работата, в живота, във всичко. И той ми каза, да се съхраниш, трябва да се научиш да казваш не. И аз 2 години се опитвах да казвам не. Обаче трудно ми се получава. Просто не съм такъв човек. Аз съм като yes man, когато не ми се отдава да казвам не и ми е супер некомфортно да казвам не. И аз 2 години прекарах това да си мисля как, когато някой ме помоли за нещо, което не ми е приятно, аз да кажа не и да се съхраня. Обаче най-накрая видях, че не става и че ми е много неприятно като емоция. И затова реших да кажа да. Реших да кажа да на нещата, които са важни за мен, защото според мен, когато направиш един избор, той елиминира всякакви други възможности. Алтернативите вече не са ти нужни. Когато кажеш да на едно нещо, ти автоматично казваш не на всичко останало. Така че аз измислих моите 4 да, моите приоритети в живота, защото открих, че когато имаш приоритети, всичко друго е не. И е много лесно да кажеш не. Първият ми приоритет е здравето ми. Затова вече не работя до прибрежността, както или уикендите, както правих преди. Защото когато казах да на него, се отказах от това, което ми вреди. Второто да е моето семейство.
Една от най-тежките нощи, които имах е когато баща ми имаше рожден ден преди няколко години. Аз отново бях на работа в София. Отново не можех да се прибера, да съм с моето семейство. И вечерта, когато се прибрах, те ми бяха пратили видео, на което бяха абсолютно всички. Бяха майка ми, баща ми, кака, мъже и моята малка племеничка Рая, която пееше честит рожден ден на дядо си. Това беше една от най-тежките нощи, защото когато гледах това видео, аз цяла нощ плаках. И от тогава семейството ми винаги е да. Защото тогава осъзнах, че това, което най-много искам, е да бъда с тях в този момент. И тогава, между другото, мислех, че нямам избор. Тогава бях казала да на работата си, без въобще да го осъзнавам. Тогава мислех, че нямам избор да съм с тях. Това е положението, няма как да стане. И съм сигурна, че много от нас го мислят много често. Обаче има как да стане, защото тази година се прибрах и бях на рождения ден на баща ми. Защото сега мога да отменя всяко събитие, ангажимент, работа, каквото и да е, за да кажа да на моето семейство. Третото ми да е моята връзка, моя любим. Не искам да получавам внимание от други мъже, не искам да имам обожатели, не искам нищо подобно. Защото съм направила избор, защото съм казала да на една връзка и на един човек. И последното ми да е да правя това, което обичам. Вече ходя на работа, която обичам, вече всеки ден съм щастлива на работа, имам супер много идеи. И въпреки, че през последните години имах предложения за други работи, като предните ми работи, аз ги отказах. Когато имаш 4 да, е много лесно да кажеш не на всичко останало. И наистина искам да ви призова да намерите своите 4 да, или 3, или 5. Но нека да не са много, защото важните неща в живота наистина са малко. За финал, искам да ви кажа да започнете да разчиствате живота си. Искам да гарантирам ви, че това ще ви направи по-щастливи, обаче не искам да ви го казвам, аз искам сами да опитвате. Искам сами да го видите. Ако искате да започнете от малките неща, почетете гардероба си, после дома си от всичко излишно, после познащите си, стигнете до важните неща, до връзката, ако тя не ви прави щастлива, до работата, ако тя не ви прави щастливи. Започнете да изваждате, за да видите, защото ако с добавяне на работи, може би работи с изваждане. И спрете да отлагате. Аз открих, че съм отлагала най-важните неща. Аз бях отлагала любовта си, мечтите си, щастието си. А те не обичат да бъдат отлагани. И един ден ни го връщат тъпкано. Дали под формата на паник-атаки, както беше при мен, под формата на болест или каквото и да е, те един ден се обаждат. И им писва да ги отлагаме. Искам да ви кажа да спрете да добавяте, защото не се борим за 9 секунди щастие, а за цял живот щастие. И защото тази чиста, красива и щастлива същност чака да бъде открита и тя може да бъде велика. Аз искрено вярвам, че тази същност, която е под цялата тая мръсотия, може да бъде велика във всеки един от нас. Защото за да сме велики, не е нужно нищо извън нас. Бъдете велики!